ми харесва да тренирам футбол и искам да стана голям шампион. Ще видите, че ще ставаме победители и че ще стане големи футболисти. Аз тренирам футбола с Звездичка и ще стана голям футболист. Мечтата ми е да стана футболист и ще стана такъв. Приветствам всички треньори и ръководители на детски футболен клуб Звездичка, защото още от самото създаване на клуба аз видях в тях невероятен дух, невероятен стремеж и желание да работят с децата, да създават от тях освен спортно майсторство и да тренират футбол, да изграждат личности, да изграждат качества на характера, качества, за които много помага играта футбол, като колективизъм, взаимопомощ, работа в екип. Всичко това се изгражда благодарение на футболния клуб и аз съм възхитена от резултатите, които са постигнали в рамките на краткото съществуване. Пожелавам все така дразновено, все така с огромно желание да работят. Разбира се, и с огромен професионализъм и търпение, защото децата имат нужда и от това. Но съм убедена, след като виждам резултатите от половин година работа, че футболният клуб има невероятно бъдеще и ще продължи да съществува и да радва както децата, така и техните родители, така и всички, които работим за това нашите деца да растат здрави, да растат спортно добре подготвени, да растат като едни личности. В край на краищата бъдещето е в техни ръце. А от нас се иска само да им създадем условия. И това е, което и ние, и вие се стараем да го направим заедно. Виждам тук една висша класа футболисти с един много интересен, най-вече хъс към играта и хора, които на тая възраст дори показват и технически умения, което означава, че треньорите са работили добре с тях. Общината винаги е стояла зад подобен род инициативи и естествено ще продължи. Аз ще подкрепя и още повече и нови инициативи, защото, пак казах, за нас е изключително важен спорта сред децата, подрастващите, защото освен спорт сам по себе си, той е една превенция. Това, което тези негативни обществени явления, тютюнопушене, затлъстяване, дрогиране, наркомании и прочее, всички тези неща са всъщност най-добрата им превенция е самия спорт. Много или малко са 900 деца в отбора на Звездичка за половин година съществуване? Аз смятам, че са доста. Чест прави на треньорите и на организаторите, че успяха да ангажират толкова деца. Бих се зарадвал, ако до година станат още повече.
Лично аз и Министерството на спорта приветстваме самата инициатива на футболен клуб Звездичка да организира толкова много малчугани в занимания по футбол. Доколкото знам, турнирът е 900 деца обхваща, което е мащабът е доста голям и с интерес ще го наблюдавам. Похвално е това начинание. Смятам, че Министерството би помогло с каквото може. Всички хора могат да видят децата си как играят и се надяваме, че от тези малки таланти след време ще излязат големи футболисти. Като вас, например? Дано, дай Боже да излязат и повече. И надявам се това нещо да стане доста популярно в цялата страна и да се надяваме в всяка една година да участват все повече и повече общини. Похвални, това е една чудесна проява и просто не мога да скрия възхищението си от хората, които са захванали с това нещо. Искрено ги поздравявам. В началото от създаването на клуба съм подал ръка и помагам доколкото мога и ще подкрепя всяка една такава инициатива. Какво ще призовете родителите и децата, които са действително много малки и тренировките са съобразени според възрастта им, естествено по методика? След като се водят от лицензирани, подготвени треньори, да идват, да не се притесняват. Това е най-хубавото за децата. Значи много съм щастлив от тази инициатива. Винаги съм се радвал, когато залите, стадионите са пълни, а пък тази инициатива наистина е уникална, тъй като от детската градина още, освен както казахте на упражнение, на двигателна навици и култура, тези деца ще бъдат научени на страхотна дисциплина. Спорта за мен преди всичко възпитава, а после вече идват и спортни резултати. Много се радвам и пожелавам много успехи и дано да излезат Стоичков, Бербатов от тези градини. Аз искам да им пожелая първо крепко здраве, защото това е най-важното, най-ценното нещо и след това успех в техните начинания. Убеден съм, когато проявят повече така характер, повече воля, повече сивраздаване в футбол, убеден съм, че ще дойде ден, когато техните родители ще се гордеят с тези мълчугани, които ги видяхме в зала младост. Когато един човек е упорит, когато е всеотдаен, аз съм убеден, че труда винаги ще го възнагради. И това е въпрос на време, те да се развият и да покажат нужните и качества и след време ние да се гордеем с тях. Очарован съм, когато залата е пълна, когато има хора, когато дечицата така с нетърпение очакват днешните мачове, финалните срещи. Радвам се, че така треньорите работят добре с дечицата и дай Боже от тия хубави деца на Бургас да излезат добри футболисти.